ябълнята си за 12 минути 48 клика. И сега е време за темохол. А с ето този промокод и с моя линк в описанието ще получите $100 ваучер. И започваме с ето това, мое любимо плечодържателче. Тези чехлички сега мога да кажа, че са много тренди. Мога да кажа, че са много удобнички. Взех за сестра ми и за тати. Взех си и дънчици. Само не знам дали ще ми станат. Взех подаръчета и за маминка. Взех ето тази формичка с яйце. А за горещите летни дни трябва да се охлаждаме с фрапенци. А това са микрофибърни кърпи за почистване. А това е спонж за почистване. А за на мама колата взех и това. А за тата взех ето тази тениска. Да бъде готин като мен. Взех си и молив за вежди. Оле, много е яко. И вижте колко много преградки има. Аз приключих с анбоксинга, сега е време нещо да хапна.